От името на Петрана и Блага, като казват за нашата сила, за Руми и за Бони. С един хубав кичек. Сто точки за оркестъра. А кларнетиста трябва да свириш яко. И най-вече за шефката за Руми. Една двойка, колега. Двойка, парламентска двойка. Шефката да дойде насам. Я само да мина така. Айде, за шефката! Чу! Чу! За шефката! За шефката! За Руби! Кеша! За Руби! За Кеша! Шо! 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 Yes! Yes! Адига! Пускай! Пускай баритоните, баритоните! Айде сега! Шоу! Шоу! За Руми Кеш оригинално! Айде! Ела насам, Адига! За Блага и за Петрана! Златния банкомат! Кучека! Златен банкомат! Корнетиста! Корнетиста! Ела насам, ела насам! Само барабани! Само барабани! За двете момчета, за Петрана, за банкоматите! Кучека! Банкомат! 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 Кеш! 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 И сега, как прави банкомата? Как прави банкомата? Кеш! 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 Yes! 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 И най-вече за кеша, за шефката и за шефа! Yes! Yes! Айде, шефка! Yes, мамо! Шоу! И за другия кеш оригинално! За Диана! Айде, Диана! За кеша! Yes! Yes! Yes, мамо! Yes, мамо! И сега! Кеш! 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 Айде, кеш! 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 Само кеш! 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 Само кеш! Шоу! И само за Петрана оригинално! И за Блага! Айде, Блага! Айде, Петрана! Yes, мамо! И за шефката за кеша! Yes! Yes! Цак, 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 цак! Как прави банкомата? Кеш! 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 Камерата, камерата, снимай насам! Снимай! Покажи парите, покажи парите! Кеш! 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 За Диана кеш, кеш оригинално!
Това е. Само Кеша говори. Само по 200. Тук има само по 200 евро. Само в кеш. Пачката само по 200. Само за кеш оригинално. Чу. Че. 200. Само Кеша говори, Кеша. Сам барабани, щипка. Айде, Ники. Цак. Барабанките. А така, оригинал. Щипка. Yes. Айде всички. Само Кеша говори, Кеша. Цак. Айде, Руми, Кеша. Яна. А така. Так. Yes, цак. Yes, цак. Yes, цак. Come on. Само барабанки, щипка. За шефката. За Кеша. Шоу. Так. А така, бамна вариация. Готови ли сте? Сега. И так. Yes, цак. Yes, цак. Айде за Кеша, за Руби, за Кеша, за Руби, за Кеша, за Руби, за Кеша. Бой. Аз Ники. Яна. Също така за Диана, за неговата сила. Yes, цак. Yes, цак. Yes, цак. Само барабанки. Щипка. Так. О, благодарим оркестъра. Благодарим.